да ви отведем на едно място, където се предлагат продукти, които идват от земята. Все повече българи започват да обръщат внимание, слава Богу, на тези продукти, с които се хранят. Екологично чистата храна е сред приоритетите на съвременното поколение. Къде в София хората намират такава храна и какви са съветите на биопроизводителите за качествено меню след празниците? Ето, вижте. Фермерският пазар Римска стена. Това е мястото, където всяка събота десетки производители на чиста храна предлагат своите продукти. Те идват от всички екологично чисти краища на България и предоставят богато разнообразие от храна. Всяка седмица Мария пътува до София от пловдивското село Искра, за да покаже млечните продукти, които произвежда със семейството си. Гледаме 260 кози, като от тях 120 са сертифицирани българската порода, бяла българска млечна. А с кого се грижите за тези кози? Колко хора? Ами с моя съпруг обслужваме фермата, животните и имаме нает само един пастир. Как се справяте? Точно това исках да кажа, че сме механизирали всичко. Доението сме механизирали, изградили сме седуилна зала, в която доим 12 кози едновременно. Кажете ни какво предлагате тук? Ами в момента предлагаме кашкавал, който е смес от крави и козе мляко. Защото вече се пресушават козите. Има само около цялото стадо, има около 10 кози, които не са пресушени още. И тяхното мляко го слагам тук. Имаме и 2 кравички във фермата, от тях предлагаме сега и сирени. А в съседство до Мария е щандът на Радослав. Той е специализиран в производството на сладка и пчелни продукти. Вие лично сами ли ги правите? Ние с семейството ми, да. С жена ми, брат ми. Ние си работим във фермата. Имаме много животни, сме симбиотична фермичка, малка в Стара планина, извън всякакви земеделски земи и заводи, директно в гората. А видях тук интересен ликьор от вишна. Това е домашен ликьор от вишни по стара рецепта на баба, както се казва, от едно време. Как се прави? Ами, кисни си са 40 дена в стъкани големи дамаджани, защото спирта не трябва да докосва пластмаса и такива работи, защото извлича вредни неща от него. И запава стъкло. Чисти картофи, пресни зеленчуци, биогъби. Това са само част от продуктите, които могат да се открият на фермерския пазар. И се оказва, че интересът е огромен. Въпреки дъждовния ден, клиентите са стотици. Продуктите са натурални. Боба няма нищо общо с другите. Сварява се много по-бързо, много по-вкусен е. Просто всички продукти са чудесни от целия пазар. Идваме всяка седмица общо взето и препоръчваме на всички наши приятели. А склонни ли сте да давате повече пари за тези продукти? Да, просто като знам, че това са натурални продукти, не са ГМО, абсолютно. Просто цената спрямо здравето не може да се прави компромис. Хората имат нужда от истинска и чиста храна. Двете неща. Какви хора най-често идват да пазаруват тези продукти? Ами хората са обикновено млади хора. Виждам, че са с малки деца и много ме радва това, че съвременните млади хора имат тази нагласа за чиста, здравословна храна и по този начин, разбира се, обучават и децата си да привикват към този начин на здравословно хранене. Кажете ми защо вашето розе е по-различно от розето, което се продава по супермаркетите? Първо, защото е от малини. Второ, защото са биологични малини. И трето, приготвени са по домашен начин, в смисъл в домашни условия. И няма в него никакви химикали, стабилизатори, вкусители, аромати. Всичко, което го виждате, е естествено. На пазара могат да се открият и продукти, непознати за масовия потребител, като боровинков оцет и жив хляб, например. Той е сушен на 37 градуса и от покълнал лимец. Вътре обаче съставките на двата са различни. Един е с, например, зелени маслинки, босилик и рига, а другия е с биосушени домати и биочервен пипер. За нас една нация трябва да се храни с такъв хляб, да не е печиво, защото тук са запазени всички ензими. Попитахме биопроизводителите и с какво трябва да се храним след тежките празнични трапези. Сурови плодове, зеленчуци и ядки.
Съвета ми е по-лека храна, защото сега всеки колкото да се стреми да не прекалява, прекалява. Биопродуктите, особено пресните плодове и зеленчуци, мисля, че по-хубаво нещо няма и като за разтоварване и за ежедневна храна. Когато има вътрешен мир, има и външен мир. Затова моята молба, нали, призив така към всички българи е да намалят местните продукти. Хапвайте нещо вкусно веганско. Ще бъдете по-добре и по-здравички.